Net Plus. Качеството, което очаквахте. Клубът на пенсионера в квартал Виздо е дългоочаквана придобивка за възрастните хора там. Проблемът с намирането на подходящо помещение през годините забави изграждането на този клуб, припомни кмета Димитър Бръчков. Той благодари за съдействието на директора на гимназията по икономика и туризъм Светла Данаилова и депутатът Георги Динев за извървяната процедура за помещение, което е собственост на Министерство на образованието, но с отпаднала необходимост. Намира се в двора на гимназията по икономика и туризъм. Изграждането на този клуб на пенсионера е част от системната политика на община Петрич за подкрепа на възрастните хора и грижата за възрастните хора. Искам само да напомня, че последните две години направихме основен ремонт на клуба в Дълбошница, основен ремонт на клуба в Поляните, основен ремонт на клуба на центъра и нов клуб на пенсионера в квартал Биляна. Така че продължим в тази посока. Всеки ваши инициативи са добре дошли и посрещнати от наша страна. През изминалата година в бюджета на община Петрич бяха заложени необходимите средства за изграждането на клуб на пенсионера в квартал Виздо. Депутатът Георги Динев, който е от този квартал на града, също подчерта, че хората са били и изключително активни и благодарение на това вече имат клуб на пенсионера. Наистина ние като политици бяхме малко и длъжници към всички вас, но наистина мина доста време в търсене на най-подходящо място. Директорът на гимназията по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров, Светла Данаилова, изрази радостта си от реализирането на проекта за пенсионерски клуб близо до учебното заведение, защото това по думите и е възпитателно за младото поколение, тъй като зрелостта на едно общество личи и от отношението към възрастните хора. Можете да разчитате винаги на нас на всяко отношение. Бъдете живи и здрави и ползвайте наистина с радост и здраве това ваше място. През последните две години бяха открити и нови клубове на пенсионера в селата Старчево, Каврагирово и Карналово в община Петрич. Живеещи и пребъдвате благочестията вяра. И тъй Боги и Божи изпълни всички молби на тези, които извършат този спомен. Нека той им бъде за спасение, даруване на съжение твоята вечни блага, заради молитвите на пречиста Владичица наша Богородица и Преснодева Мария и на всички свети, чиято памет извършваме, защото ти си, който благославяш и освещава всичко Боже наш. И затова прославяме Тебе безначалния Твоя тъйство и дърваме Ти спред Тия Бак, житраш Твоя дух, сега и винаги и във вечни векове. Net Plus. Качеството, което очаквахте.